а первая душа человека тоскует в разлуке со своим бродячим родником, и человек умирает. Нет. Вечной тьмы. Видеть солнце нам дано только с той стороны. Елен и Заслав, някой не е ли чувал за шибания? И Заслав. Васлав Орфан, срещал ли си Заслав? Не. Прекалено лошо. А къде сте мъже в това село? Мъже, евентуално някакви. И те никакви мъже не кръжат. Но пък, още мисъл, го взимаме. Да видим на какво се е научил той. На нищо. И е смотан. Каски. Каска ще му трябва, щит не мога да сложи. Ще го измислим. Ефтини каска и броня и щит. Нека да видим какво имаш. Бронята не мога да носи, каската може обаче. Щит за такъв малък. Стринт няма. Ми някой ще му даде пръстена си или нещо си с Виталити и това ще бъде, както винаги, Сигмар. Прехвърляме го на Сигмар. Супер. Мисъл е готов. Пускаме го на свобода в селото. Готови сме от скали. Всичко бережки. Може би някой ще му свърши работа. И от Pine Grove всъщност сме събрали данъка. Кръвния данък от Pine Grove. Звучи малко кофти, а пък се налага. Да видим кого да вземем. Кирил. Събрах и от тука данъка и вече ми станаха наистина много парите. Базил Кърджър. Мирон се учи. Само Базил май е останал на това село. Фелфил Хънтър.
село, вярно, само базила е останал. Тук да не се обучава търговец. Интересно. Да, Александър. Който е хънтър. Ще си купи нещо. А, манускрипт в трейд. Това ще ми е полезно. Супер, има и някакви яки предмети. Не знам кой къде може да се сложи. Някой с повечко сила да видим Сигмар дали ще мога носи тия щитове. Сигмар може да носи някои от тия щитове, това е прекрасно. И по-скоро ще е този. Вау, и не е на много пари. Фоти дали ще може пък да... Фоти дали ще може да носи някои от тия брони. Фоти може, между другото. Е тази трудно. Но пък не е толкова далече. Не е никак далече. Не мога купувам. Сигмар слага якия щит. А другия щит с 3 виталност. Кой ще го сложи? Няма представа. Да, вече видях кой ще го сложи. Иварче. Иварче, моето момче. Малко му намаля стрента, но има точно толкова, колкото да носи щита. Сега мога да сложи и малко по-хубава броня, мисля. Е, не чак толкова по-хубава. 45 виталити. Кой е наблизко до 45 виталити? Много малко хора всъщност. Но пък... стренд. Някой, който да може да сложи щит с 35 стренд за още 2 допълнителни. Никого, на кого да му трябва. Всяка замисъл по-скоро няма да остави варскам в лагера. А може би ще го оставя всъщност. За някакво известно време. Що пък да не го оставя. Само да взема Базил де Карвалю. Казвам ми, че имам зли очи, което е проклятие някакво. Не бил сигурен, обаче. Защо не го взех сега? Защо му слушам глупостта аз на този атак? Е, това не мога разбера. Еба ти тъпотията. Феофиле, я ми продай колбите, които имаш. Вместо да чакам тук. Дома да ми дойдеш. Смисля, че им път ги купих. Ужас. Всякакви циркове. Дори не мога да се ориентирам вече кой какви неща складира. Скоро ще трябва тази свинщина да приключи. Трябва да взема Базил. Къде? Подява ли те Базил? А, его. Базиле. То ми даде пари. Сега си го нема. С тия същите пари си го нема. О, Базил. Много странен куражлия си имат по тия села. Това е славянско село, не викингско е всъщност. Ратибор беше, славянин всъщност беше, мисля, че си Ратибор, но това няма значение. Да, че славянин си беше.
как се е докопал до това село, няма представа. Базил, ни каска му носи, ни броня, но ще се научи по много бърза процедура. Каска всъщност може и да може да носи, но нека първо да му ги купим и тогава да коментираме. Та каска може да носи, а броня, ами броня няма да и да намерим. Супер. Уж доктора в стария лагер. Малко по малко да се изнижим. Би трябвало да не би създадат големи затруднения. Последното село, което трябва да проверя за хора, е Берешки. Кор. Кор е един воин, без който няма да мога. Аз съм убеден в това. Само да видим какво. Words of Resurrection. Няма са ми толкова полезни. Не мисля, че Радо, Кор и Аромир. Вау, 4 лева. Така. Some time ago, летящи мравки, еди кво си, са дошли от гората, надявам се си ги убил всички, това е със сигурност. И другата част от тях, които са били изтребени от лицето на земята, от някакви овци, от тогава нататъка. Не съм виждал, никой не е виждал летящи мравки. Това е важен факт.